И така, нашата музикална разходка продължава и този път тръгваме към Котел. И като кажа Котел, означава Величко Памуков за всички вас. Искам да кажа две думи. Дигнете ми микрофона, така. Значи Величко Памуков се познаваме от деца. Но никога не сме се нацвирвали. И няма да се нацвирим, защото много се уважаваме. Той е един от добрите кларнетисти от Котел. Той ми е на мене най-харесваният кларнетист като мой колега. Той е добър кларнетист, най-добрият от Котел. Само че не знам дали си е платил осигуровките. Айде на здраве! Много се радвам, че присъствам на тази първа музикална среща в Гълъбово. Надявам се да стане традиционна и много благодаря на Валю, че ме покани тази вечер да участвам в тази програма и искам да пожелая на собственика на заведението, дай Боже наистина да осъществи обещанието си за хотела на морето. Той е стабилен обаче. Той вика, аз съм стабилен. Каже ли нещо, няма назад. Закон вика правя. Е така. И отново искам да благодаря на организаторите и много е важно, нали, да присъствам на първата музикална среща, защото тя, ако стане, нали, традиционна, по-нататък ще стане и с много повече музиканти и малко по-така, нали? Голяма работа ще стане. И да се знае кои бяха първите участници. И най-важното, драги гости, да си платим осигуровките. Който не си платил осигуровките, няма да присъства. И така, много добре се знае, че тук има много музиканти, хубави колеги, наистина, страхотни колеги. Да са живи и здрави всичките. И не е казано, че непременно само народна музика да свирим. Това е музикална среща, кой в която област е силен, таква с музика да свири. Не е казано, че само народна, бални и тъй нататък и тъй нататък. Аз също ще свиря народно, защото все пак по-голяма част от гостите са моите братя демирджии. Това са етноса, който най-много обича народната музика. Те съхраняват народната музика от много време. Те обичат тази музика. Ако не са те, край, само поничка ще слушаме. Така е, наистина. Аз също съм израснал, знаете много добре, лека му пръст на моя учител Тончо Минков, който почина скоро. Аз съм се учил от него. И на музика, и на пеене, и на всичко. Така че съм подготвил една кратка програма, няма да съм много банален. Една кратка програма за всички и след това вече ще видим императора какво ще представя. Моя приятел Осман, с когото наистина никога не сме се карали да се казвам тежки думи и нататък. Мога да кажа аз две думи. Ние сме, както гледам, най-големите тази вечер сте. Нали така? Не, искам да кажа на възраст. Сега споменахме за Тончо Минков, аз за той станах. Тончо Минков беше един много голям учител, дето и с Величко са работили бая години и с мен пък най-много вече. Ти си неговия любимец, Да, аз съм неговия любимец. Искам някой да ми донесе една чаша ракия, ако може, една ракия. Искам да сипам за моя приятел, за Тончо Минков, да го уважим. Ако може, така на крака да станем да го уважим Тончо Минков, аз ще съм много благодарен. Да не забравяме, че той бащата на демирджиите. Тая ракия... Фане това. Дай. Това сипам за Тончо Минков. Благодаря ви много. И... Добре, благодаря. За мен ли е? Вали, да се жив здрав. На морето и аз идвам ли? Ай!
Благодаря ви много. Приятно слушане на големият наш любимец кларнетист Величко Памуков. Сега ще свиря едно хоро, който не е мое, защото ще кажат, защо не свириш твоето хоро. Понеже аз обичам да свиря с клавири, а пък в клавирите това хоро е най-популярно и най-хубаво звучи. Затова ще свиря, той ми е братовчет, между другото, Ангел Малаков, но това е друг въпрос. Е така, на здраве, и искам, който желая да играе, нали, да не стоите само, че уж става парадокс, уж музика, пък всички стоят на място.
нещо друго. Шеф, ей това е. И за шефката аплодисменти. Браво, шефке! И на вашето внимание ягуара на Харман и Милко Мустафо. Еша, Милко! Атка! Благодаря ви много. Малко съм напрегнат, ама няма начин. Толкова музиканти все пак, нали? Искам със следващата песен да поздравя майстора на кларнета, моя приятел Осман Жеков, императора! Като му пожелавам
още дълги години да държи фронта и най-вече да е жив и здрав. И да бъде благословен изобилно и преизобилно. С една хубава балада от моите балади. Всъщност ще ви направя най-новата си балада, обаче от 94-та година. Най-популярната ми балада, Богиньо моя паро ще изпее. Също така поздрава и за Яни Славянски, моя приятел, който харесва моите песни, ги пее много сполучливо. Да е жив и здрав. Също така за Иван Танев, дългогодишен мол стар приятел и още много работи. Готов ли си, Милко? Поисках любовта ти с надежда, но отговор не получих. Душата ми гори, се за теб ще пея. Аз ще чакам, се за теб ще пея. Се за теб, богиньо моя, искам пак да те намеря и да бъдеш само моя. Аз ще чакам, се за теб ще пея, се за теб, богиньо моя. Искам пак да те намеря и да бъдеш само мой. Имам ти измамно съня си, всичко след това лъжа. Душата ми гори, се за теб ще пея. Аз ще чакам, се за теб ще... И така пристига 20 точката с Маншеков. Поздравявам в студиото всички гости. Да са живи и здрави. Искам пак да те намеря и да бъдеш само моя. Аз ще чакам, пък ти сак да чакам. Се за теб, богиньо моя. Искам пак да те намеря и да бъдеш само мой. И пристига 10 точки от дъщерята на Тончо Миков, моята Цеци, да е жива и здрава, също прекрасна певица. Чакам, се за теб ще пея, се за теб, богиньо моя. Искам теб да пея и да бъдеш само моя.
Е така. Да. Милко. Пристигат едни много хубави 20 точки от една много прекрасна и виртуозна певица. Всички я познавате. Това е солистката на оркестър Траки. С ръководител Шайката. Това е Камелия Желева. Дай жива и здрава. Специално по нейно желание песента "Самотата ме измъчва" до. Ме измъчва и не мога без теб, любов. Всеки ден и всеки час за тебе мисля и за твоите очи. Нямам сили да се върна. С Богом, моя любов. Нямам сили да се върна. С Богом, моя любов. Далеч си ти от мен, но песента ми чу. Искам с нея да умра. Далеч си ти от мен, но песента ми чуй. Искам с нея да умра. Нямам сили да те върна. С Богом, моя любов. Нямам сили да те върна. С Богом, моя любов. На здраве! Благодаря ви много. В оригинален кючек, един хубав си бемол, след това още едно парче и да заповяда, който е следващия поред.
продължаваме специално за шефката. Как се казваш? Галю! Галю! Чек, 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 чек. И за моята прекрасна колежка, която ще пее след малко с мене. Айде, Нино, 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 Нино. Само и аз. Чек, чек, чек. И за това момиче, ти как се казваш ти? И за Изияна специално. Айде, Изи, Изи. Така ми отиваш ти. А за Дейзи, Яна, за Дейзи. И също така така се казва. За Юлия. А за Сияна. Айде Сияна, айде Тияна, Тияна. Чек, чек. Ей, това е. Шоу, шоу, шоу. Ей, това е. Ето, виж как играе. И сега продължаваме специално за най-темперамата танцорка. Как се казва? За Зорница! Соло барабани за Зорница! Айде, Зорни, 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 Зорница! Чек, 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 чек! Yes! Yes! Тако яса! Лашулак! Шоу! Шоу! Чек! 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 Ей това е! Ей това е! Ей това е! Браво, Зорница! Сега 10 точки специално от Зорница. Поздравявам абсолютно всички гости. И отново соло барабани за Зорница. Чек, чек, дай, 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 дай. И ми джаки зар, и ми джаки зар. Халала, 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 халала. Yes, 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 yes. Дуко! Браво на танцорките! А сега би се разбрали с Нина Андонова да направим и искам да я поканя тук, да направим с нея едно-две парчета и мисля, че това ще е от мене. На вашето внимание, Нина Андонова, моля вашите аплодисменти! Позволено е да се играе, веселете се. Най-смелия да стане и да поведе хорото. За мен е чест и удоволствие да свиря с такъв прекрасен музикант, като Величко Памуков. Аплодисменти за него!
чула, майка ти за ме тълчала. Черна е камка, грозна една капка, няма да мяза и синьо сукно до земя и чисти жълти жълтици. Шаида, мамо, шаида, София града голяма, либето да си намеря, хубава бяла Йорданка. Шаида, мамо, шаида, София града голяма, либето да си намеря, хубава бяла Йорданка. Че ми се чула, прочула, с хубост, мамо, не знайна, снага като топола, лицето бяло засмяно. Че ми се чула, прочула, с хубост, мамо, не знайна, снага като топола, лицето бяло засмяно. Хорото продължава за компанията Брод много специално. Че ми я мамо залага едно ми младо гърновче, салтани педари и ситна бяла маниста. Че ми я мамо залага едно ми младо гърновче, салтани педари и ситна бяла маниста. Ходи мале далечи на Марика, на таз нашата комшика. Ходи мале далечи на Марика, на таз нашата комшика. И така хорото продължава специално за най-стабилната съсевритьорка, за Ралица, която се справи с 1000 човека. Сестрата ли де? Дето седи на балкона високо и си шие кадифено елече. Дето седи на балкона високо и си шие кадифено елече. Роди ми се малко момче, хубаво, радостна ни най-голяма, хемна тати, хемна мама, името Димитър, гордост да носи, на дядо Минко кръстене, родата да ви пребъде, името Димитър, гордост да носи, на дядо Минко кръстене, родата да ви пребъде. И така песента продължава за нашия шеф много специално.
вечно той да те закриля, нека те благослови, иска света те дари. Името Димитър гордо да носи, на дядо Митко кръстене, родата да ви пребъде. И така, соло кларинет, Величко Памуков! Играчите